Няма. Ето го и сигнала. Начало на двобоя. Георги Кабаков поставя старта на сблъсъка между Славия и Дунав. Припомням ви матча, който открива 29-я кръг в първа професионална лига. И макар вече да е ясно, че е Локомотив Пловдив. Фирцулеско. Много амбициозно от Фирцулеско и всъщност не чак толкова далеч. Имаме първия удар в двобоя, дами и господа. Той идва в 9-та минута. Нанесе го от Драгош Фирцулеско. Макар на пръв поглед да се създаде впечатление, че това удар, който няма да притесни Стериакис. Виждаме, че все пак гръцкият страж бе принуден да се намесва. И пак ще кажа, че мократа Патев. Димов. Ковачев. Действието вече преминава отляво. Опит да бъде намерен Иса. Светослав Ковачев. Чудесна техника на Ковачев. Отклонява топката Стериакис. Но независимо от това, тя е в мрежата. Няколко пъти фланга на атаката бе сменен. Разбира се, трябва да отличим и този изумителен пас на Диан Димов. Чудесният контрол на Ковачев. След което бялата отбрана не успя да се ориентира. Париран бе първоначалният шут на Светослав Ковачев. Но някак забравен там беше Исмаил Иса. Дунав повежда в резултата срещу Славия. Станов. Към далечната града. 2-0 за Дунав. Брилянто изпълнен корнер завършва с нова топка във вратата на Антони Стериакис и Дунав прави една безкрайно значима и голяма стъпка. Две голови положения на два пъти Дунав прати топката във вратата на Антони Стериакис. Превъзходен пас само от страна на Красимир Станоев. Славия Дунав 0-2. Е определено от Исаевски. Опитва да намери Исмаил Иса, пресили подаването Исаевски, но пък успя да прати топката до Светослав Ковачев. Инком. Станоев. Хубаво подаване на Станоев. Нов шанс за Дунав. Исмаил Иса търси Фирцулеско. Ценна намеса на Славчо Шоколаров. Иначе тук резултата щеше да... Шоколаров. Хубаво центриране на Славчо Шоколаров. Кирилов бележи. Славия връща един гол. Истински шедьовър на Радослав Кирилов и Славия отново е в спора. По перфектен начин прецени кога да се включи, но бих казал, че тук дори повече комплименти заслужава този завършващ удар и изумителния пас на Славчо Шоколаров. Да, повярвайте, едно подобно изпълнение от въздуха без обработка на топката е безкрайно трудно. Като Тасевски. Диан Димов. Извеждащо подаване за Исмаил Иса и нов шанс за Дунав. Иса в наказателното поле. Прекрасна възможност за Дунав. Резултатът е 3-1. Ковачев успява да се разпишат. Ето за този пас на Диан Димов ставаше въпрос за страхотната скорост на Исмаил Иса. И за отличната преценка. Без капка егоизъм. Много разумно трябва да кажем, че Исмаил Иса прецени опциите си. Имаше необходимото време. Имаше необходимото. Качи до 2-0. Велковски сега. Суматоха в наказателното поле. Кирилов стреля на меса на Макенджиев. И Славия се разминава с гола тук. Не успя след това Давид Муниус. Кирилов. Велковски. И още веднъж Кирилов. Един на един срещу Самуел Инком. Хубава размяна на пасове. Пак Кирилов срещу Петър Патев. Ей, това е дуспа в полза на Славия. Техниката на Радослав Кирилов дава резултат. И Георги Кабаков посочва бялата точка. 5 минути след началото на второто полувреме, двойното подаване с Тасевски даде резултат. А след това по-добрата позиция на Радослав Кирилов, близкият контрол на топката помогнаха, че тук на практика да принуди Петър Патев да го фаулира. Патев осъзнаваше, че няма сенаж, че губи тази персонална битка срещу Радослав Кирилов. Цветелин Чунчуков или Благой Макенджиев. Чунчуков стреля, не оставя шансове на вратаря на Дунав. Мунин прекара топката до Исаевски. По същия фланг Фирцулеско, още веднъж Исаевски. Предпоставки за нещо интересно. Светослав Ковачев! Е, с чувство на дежавю, но Дунав отново повежда с 2 гола.
превъзходната размяна на пасове и накрая чудесното подаване на Исаевски. Право на пътя на Светослав Ковачев, който с известна доза късмет, но прекара топката Бачев. Достатъчно време до края има Младока, че да търси своя хетрик. Фирцулеско. Беше затворен добре от Чоколаров. Намери начин да комбинира с свой съотборник. Още веднъж Фирцулеско! 5-2 за Дунав. Не е определено тима на Людмил Киров. Днес е в настроение. Асистенция на сметката на Светослав Ковачев. Не съм сигурен дали точно това бе идеята, но така или иначе. По отличен начин остава блъсък между Светослав Ковачев и Славчо Шоколаров. Не забравяйте, че двамата вероятно се познават и от съвместния престой в Разград. Исмаил Иса. Няколко опции пред Исмаил Иса. Хубаво подаване на Исмаил Иса. Каква намеса на Стериакис. Изумителен рефлекс. Дунов отново се пуска в контранападение. Топката е за Светослав Ковачев. Златен шанс за него да завърши хетрика си днес. Шута му обаче е париран от Стери. Кирилов. Пак успя да намери пътя към наказател от поле Радослав Кирилов. Прекрасна солова акция завършва с попадение. Все пак Славия връща още един гол в този матч. Някакъв светъл лъч, който изобщо Славия може да види след края на този матч. Това определено е играта на Радослав Кирилов. На фона на това, че вкара две от попаденията и спечели дуспата, след която Цветелин Чунчуков пък се разписа.